Спорта е здраве, аз тренирам всеки ден и се стремя към нови спортни постижения. Бях една от надеждите на отбора, но след като се запознах с наркотиците, всичко свърши. Уча усилено, защото искам да ме приемат в престижен университет. Бях отличник до 7-ми клас, после дойдоха наркотиците, не успях да завърша. Важни са ми приятелите. С тях се чувствам свободна, значима и разбрана. Останах без приятели. Алкохола ми отне всичко. Отне ми свободата. Само с него се чувствах свободна. Сега съм сама в собствения си капан. Родителите ми се гордеят с мен, особено с доброволческите активности, в които участвам. Изискват от мен, защото вярват в мен и знаят, че мога да се справя. Моите родители дълги години искаха от мен единствено да остана жив. Инвестирам в допълнителни уроци и работя усилено всеки ден, за да изградя умения, с които в бъдеще ще развия успешна кариера. Продавах тялото си, за да събирам средства за единствената ми нужда – наркотиците. Като завърша, следващите години ще ги прекарам в пътешествия по света. Срещите с наркотиците ми отведаха за няколко години в затвора. Мечтая за престижна професия, която харесвам. За щастливо семейство и слънчев дом. За деца. Употребата отне години от живота ми. Мечтая да остана чист. Без това нищо друго не бих постигнал.